след като видяхме ситуацията в Монтана, в Търново, в Разград и току-що в Шумен, чухме най-актуалните данни. Ще опитаме да подледнем и най-цялостно картината на бедствието. При мен в студиото е директорът на Главна дирекция пожарна и аварийна безопасност, Александър Джартов. Здравейте! Здравейте! Излизаме ли от бедственото положение вече? Постепенно да, особено от наша гледна точка. Сигналите към днешния ден са 26, което на фона на предходните два дни са изключително малко. Вчера имахме над 300, 339 происшествия, в неделя бяха над 1000, 1100, така че постепенно се нормализира. Продължава ли да има отцепени места, такива, до които няма достъп? Селища? Има населени места, до които достъпа все още се осигурява, при това, че приоритетно беше разчистването на основните пътни артерии, но предполагам, че в рамките на днешния ден ще бъде осигурен достъп и до тях. Показахме 4 населени места. Навсякъде все още има селища без ток, без вода. Освен тези 4, общата картина каква е? Общата картина е, че има такива населени места без електроснабдяване, съответно и водоснабдяване. Като конкретен брой трудно мога да ви кажа, но понеже в началото бяха 800 000 души, бяха над 800 000 души, в момента са под 90 000 души, които са все още не е осигурено за тях електроснабдяване. Но процесът по възстановяване продължава. Какво правите в момента? Ами в момента ние основно отстраняваме паднали дървета. Това са ни происшествията към настоящия момент. Вчера имахме ситуации, в които освобождавахме граждани, които са в затруднено положение. Например, бяха евакуирани 25 човека от една от хижите в община Родопи. Беше осигурено безопасното преминаване през тапата, която се беше образувала близо до Разград. Операция, която продължи почти целия ден от 4 часа сутринта до ранния следобед. Така че това бяха основните ангажименти при нас през вчерашния ден. Имате ли достатъчно хора? Уморени ли са вече, след като предполагам, че не са излизали в почивка? Уморени са, но ние имаме режим, който е сменен, т.е. те се работят 24 часа, след което почиват 72, но те бяха натоварени почти през целите 24 часа, така че бяха уморени момчета. След малко ще говорим и по-подробно за дърветата и проблемите, които създадоха тези дървета, но пак по-общ въпрос, какви проблеми най-често срещахте в работата си? Най-често проблемите бяха свързани с това, че пътищата не бяха почистени. От гледна точка на това, че нашите автомобили, независимо, че голяма част от тях са и високо проходими, през преспи, които са дълбоки 2 метра, няма как да преминат. Имахме случаи, в които и наши автомобили затъваха, но общо взето се справихме. Нямаше непреодолима поддръжка, казвате. Те са комплексни нещата, защото има комплексни какво са нещата. Да, защото помисли за следващия сняг. Да, защото работихме заедно и с пътно поддържащите фирми, т.е. нашите служители премахват дърветата, за да могат да минат съответна техника и да почисти пътя. Има със сигурност какво се желая в тази посока от всички. Според вас можем ли вече да говорим за превенция? Ние винаги трябва да говорим за превенция и това е политиката, която се опитваме да налагаме през последните няколко години, да правим повече преди да се случат бедствията, а не когато вече се случват. Защо се стигна до тук? Стотици хиляди семейства да останат без ток, казвате сега са вече само 90 хиляди, макар че и това не е никак малко, и то 4 дни. Думата само не я използвах, но са 90 хиляди. Аз се потъпих, извинявайте, да. Не исках да слагам нещо в устата ми. Да. В крайна сметка, всяка една институция има отговорности по отношение на осигуряването електроснабдяване и водоснабдяване. Ние нямаме компетентност. От друга гледна точка, обаче, необходимите документи, които регламентират този подход, вече са факт. План за управление на риска от бедствия. Тоест, ние имаме вече концепцията. Знаем. Сега работеше ли се по този план? Той е концептуален, той не е за реагиране. И това е изключително важно. Тоест, ние трябва да идентифицираме на първо място рисковете, на които сме изложени, след което да се набележат мерки, които са свързани с тяхното намаляване. И дайте да ги идентифицираме. Те са идентифицирани, отделните рискове имаме, идентифицирани 14 риска. Аз сякаш ни изненада това, че покрай пътищата има дървета, че тези дървета са с зелени листа, защото времето беше хубаво до последно, че когато са зелени листата се натрупва сняг, тежестта е по-голяма и дърветата падат. Според мен не ни изненадва. Ние всеки ден пътуваме и защо виждаме, че има дървета. Продължавате да разчиствате дървета тогава? Ами ние нямаме функции свързани с това да извършваме превенция по отношение на поддръжка на пътище и изобщо поддръжка на растителност. Да, разбира се. Аз под нас имам предвид. Нас, хората в България, които работим в различни институции, ето факт е, че тези дървета не бяха обработени предварително, а се наложи сега
и все още и до ден днешен, вие да ги отстранявате от пътищата. Факт е, все още нямаме тази култура на превенция в обществото. Да, според мен в децата постепенно започва да се формира такава култура, да пазим природата, да се опитваме да правим преди самото бедствие определени действия, т.е. да имаме раница за бедствия, план за бедствия вкъщи, да имаме осигурена храна, вода за 3 дена. Т.е. това са някакви стъпки, които не са изобщо сложни за всяко едно семейство, но постепенно този процес изисква време. Няма как да се случи за една или две години. А кой носи отговорност? Пак към дърветата да се върнем, за това, че те не бяха подготвени. Ами те са в рамките на сервитутите, така че тези, които отговарят за тяхната поддръжка, би следвало да извършат и профилактика. Тоест общини, пътно поддържане, да. Пътна поддръжка, да. Земеделско министерство. Тези, на които е възложена на тази дейност. Не бих могъл да ги конкретизирам всички. Имаше ли и всъщност продължава ли да има риск от пожари заради тези дървета? Питам ви, може да не съм прав така логично разсъждавайки, когато падне дърво върху електрически стълб или върху жиците, които минават, е възможно да се... Възможно е, да. Не е изключена и тази вероятност. Но към момента нямаме такива случаи. Тоест, късмета в този случай, казвате, ни е спасил, може би. Към настоящия момент е необходимо да има причи, дърветата са мокри. Тоест, от снега много трудно биха се запалили да предизвикат пожар. Как оценявате реакцията на властта като цяло в това снежно бедствие? Като цяло се реагира своевременно, но има още какво да се желая. От гледна точка на това да имаме предварителната подготовка, може би да се затварят пътищата преди, да не се допускат автомобили, независимо дали са леки или тежкотоварни, след като бъдат почистени, тогава да бъде пускано движението. Своевременно, казахте, се реагира, но дали беше достатъчно адекватно? Защо четвърти ден продължава да има хора без ток, продължава да се разчистват дървета? Дали беше достатъчно адекватна и бърза на место? Винаги може да бъде по-добре. Винаги може повече. Нашите екипи са от събота вечерта на терен. Работят заедно с пътноподдържащите фирми. Същевременно бедствието засегна цялата страна. То не беше локализирано на територията на една община, за да може да се привлекат допълнителни ресурси. Точно така. Питам ви и заради задочния спор, който така се появи по върховете на държавата между председателя на една партия, ДПС, Делян Пеевски, премиера Николай Денков. Пеевски обвини Денков, че се действа някакси онлайн и че не се чисти сняг онлайн, а напротив трябва да се действа на място. Вие видяхте ли такива пропуски? Ето вече става политически въпрос. Аз не съм политик, така че не бих могъл да взема отношение в този спор. Добре, ето. Нашите екипи в неделя реагираха на над 1100 происшествия. Всеки може да прецени какво сме правили. Малко ли е, много ли е? При условие, че всяка седмица при нормални обстоятелства има около 6-700 происшествия. Имаме случаи, в които са и 450, когато са повече пожарите, но 1100 происшествия не са никак малко. Ето, вие бяхте ли на място, например? Бях в София, да. В София. В София видяха падналите дървета, екипите работят. Същевременно аз няма как в същия ден 800 происшествия да ги посета лично всяко едно от тях. А защо трябваше да отидете на място вие? Да видя шефа на пожарната, че е там на място. Ами не, аз не търся такава изява. За мен е важно да знам хората в каква среда работят, т.е. нашите служители, дали са екипирани в конкретни случаи, използват лични предпазни средства, има ли непосредствена опасност за живота си. Т.е. аз трябва да имам и поглед от първо лице. И какво видяхте? Екипирани са, работят, имат техника, така че се справяха много добре. Зимата предстои. Според вас какво трябва да се направи в следващите няколко дни, когато предстои затопляне и този натрупан сняг ще потече под формата на вода по улици, магистрали и изобщо навсякъде? Със сигурност трябва да се наблюдават язовирите, така че да не се допусне преливане, съответно да застрашим живота на нашите граждани. Това е една от мерките, които се прилагат при всякакви такива случаи, които има мобилни снеговалежи и последствие евентуално снеготопене. Това е разпоредено. Сега, още днес, трябва да бъдем готови за предстоящите няколко дни промените в климата. Така? Точно така. От една страна институциите да наблюдаваме тези обекти, от друга страна гражданите непрекъснато да се информират за прогнозата за времето и дали се очакват опасни явления. Например, за днес имаме предупреждение за силен вятър в 14 области. Тоест гражданите да не предприемат пътуване, освен ако не се налага. Кои са тези области, нека да кажем на гражданите? Основно са в източната и югоизточната част на страната, северозападната, както и централната, северна. Този вятър, който предстои през следващите няколко дни, съчетан с силния снеговалеж, дърветата, които вече са се понавели, докъде, какви последствия ще има? Може отново да имаме паднали дървета, счупени колони, прекъснато електрозахранване. Възможно е.
И готови ли сме да реагираме на това? Ние сме готови, или вече, да. Са ние сме уморени готови. Хората от тези 4 дни? Не, в които... те не са уморени. Имаме достатъчно хора и техника на дежурство. Имаме 1100 човека на дежурство днес. Пожарникари, спасители, които са готови да реагират във всеки един случай. Още няколко думи за превенцията. Да ми кажете според вас, какво показа този случай? Какво ни куца и къде? Че все още не осъзнаваме в достатъчна степен, че трябва да предприемаме действия преди да се случат бедствията и да не чакаме да се случи или да предстои да се случи едва тогава да се действа. Дайте пример. Защото, както и вие споменахте за дърветата, не е възможно в 1-2 дена преди да се случи бедствието да се разчистят всички дървета, които са потенциално опасни. Това е процес, който е системен и не предполага единични действия. Защо не го знаем това нещо? Защо не го правим според вас? Защото все още нямаме тази култура. Тоест идва от гражданина, от човека, от всички нас. От всички нас. Ние на първо место сме граждани, независимо дали представляваме институции, организации, на първо место сме граждани и след това вече сме в качеството на други, имаме други функции. Всички трябва да бъдем подготвени. Трудностите, които срещнахте пред тези няколко дни, какви въпроси поставят спрямо институциите? От страна на институцията, която вие представлявате, от какво имате нужда? Ами ние непрекъснато обновяваме нашата техника, личните предпазни средства на нашите служители, работим по различни проекти, чрез които ги придобиваме, така че в следващите години този ресурс, който разполагаме, ще бъде надграден значително. Има една система, която няколко пъти прозвъня през последните няколко седмици. Mm-hmm. Един път, за да обясни, че пада ракета руска, доколкото помня, някакво такова съобщение беше, BG Alert. Миналата седмица пробно също сигнализира, че нали, да сме подготвени, че в такива ситуации може да прозвънява като СМС. Тая система ще помогне ли според вас? До настоящия момент, независимо дали планирано или не планирано, системата не е предупреждала за паднали ракети, очаквани падания на ракети и всякакви такива теории на конспирации. Фалшива новина. Възможно да е фалшива новина. Да, имаше инцидентно тестване на системата, което беше погрешка извън график, затова всички знаем. На практика през изминалата седмица беше тествана във всички области, в цялата страна, а пък утре между 12 и 12.30 ще бъде тествана в цялата страна. Кога ще проработи? От следващата година, в началото на годината, очакваме да бъде вече въведена в експлоатация. Към настоящия момент се работи по наредба, която да регламентира по какъв начин съответните институции, т.е. кметове, областни управители, министри, ще получат правата, какъв ще е реда за използване на тази система. Как би помогнало в създалата се и сега ситуация? В сегашната ситуация ние знаем, че имахме предварително информация, че предстои евентуално да се случи някакво опасно събитие. Така, тази система би могла да се използва на гражданите да бъдат изпратени преди това съобщения с апел да не предприемат пътувания, т.е. да предприемат определени действия, като да си закупят допълнително храна, вода за 2-3 дни, да имат такава готовност. А когато вече се случи бедствието, например, да си останат в къщи или да предприемат някакви други подходящи действия в такава ситуация. Но за да работи тази система е необходимо да има предварителна информация, че нещо предстои да се случи и някой, който е компетентен да вземе такова решение. Дали би била имала повече ефект, отколкото случилото се сега или казвате до гражданската съвест опират нещата? Опира до всичко. Комплексно е. Защото и сега предупреждаваха синоптиците по медиите. Наистина, няколко дни по-рано беше съобщавано, че предстои наистина да вали много обилен сняг. И все пак хората тръгнаха. Тръгнаха, но когато получите съобщение на вашето мобилно устройство, се предполага, че вече ще вземете предупреждението малко по-сериозно. Защото системата позволява на конкретна територия да бъде изпратено конкретно съобщение. Тоест вече има доста по-конкретен характер това съобщение. Отколкото общото предупреждение, очакват се опасни явления. Забави ли се тази система според вас? Не. Не. В никакъв случай. В момента в Европа има 17 държави, които използват тази технология. Т.е. Cell Broadcast. Ние сме 18-та. Добре, много ви благодаря за този разговор. Главен комисар Александър Джартов, шеф на главна дирекция пожарна и аварийна безопасност, с информация за това докъде стигнахме в решаването на снежното бедствие от последните няколко дни и какви превантивни мерки би трябвало да вземем за това, което предстои. Успешна работа ви желая. Благодаря. Ние продължаваме останалите теми в предаването. Колко ще ни струва празнуването на нова година извън дома. Сметката правим в твоя ден. Също така поискаха да се изготви списък на лекарствата, които могат да доведат до фалшиво положителен тест за наркотици на пътя
и напрежението между Дундуков 1 и Дундуков 2, между Румен Радев и министъра на финансите Асен Василев и докъде доведе то. Това са теми, които ще обсъждаме само след малко в ефира ни.